Само от няколко дни новият градоначалник на Берковица вече чертае план за излизане на общината от финансовата криза. Най-спешните въпроси, които трябва да се решат, това е максимално кратък срок да се сключи договор за снегопочистване, след което паралелно с това трябва да се възложат дейности по преодоляване на бедствието, което сполетя община Берковица, като мостът в село Боровци и другите аварийни обекти, които станаха вследствие на бедствието. За първи път от години община Берковица днес беше отворена за граждани. Тази традиция ще се възобнови. И освен ден на отворените врати ще има и приемен ден. Не случайно предизборната ни програма беше залегнало, че кмет на общината трябва да намери начин да посещава и малките населени места. А как ще продължи казуса с ремонта на площада, който предизвика серия от скандали миналата година и ще има ли рокади в администрацията? Отговорите гледайте утре сутрин в Добро утро Северозапад, само по RNTV.